важно какво начало ще бъде поставено. Не бърза, trying to play, Аз имам. даде сигнал за изпълнение. Уточниха нещата с Спрей относно придвижването на вратаря. Стари Фергюсън удари Спрей, спасява. Какъв рефлекс! Какъв рефлекс! Получи първо ъгъла, показва страхотно търпение и с тази тяжка вдясно, явно преди гипсала на банките, се създаде нуждия комфорт, за да може да го бъде. Просто ако беше гледал Фергюсън и беше чакал малко, спокойно можеше да насочи топката в другия рън, но той се беше решил къде да стреля и липса на вратаря беше сполучил. Кузманович за Фиорентина. Здравко Кузманович. Дали това не е риск от страна на наставника на домакините и страна Кузманович? Късмет от Жутино от Флоренция. Получи Александър ъгъла, но закъсня с това. Трудно може да се хване тази връзка, много добро изпълнение, всичко вероятно нищо долу. Всичко е възможно да бъде отразено. Сега няма да е никак лесно за Стивен Уитекър. Късният зон шейкаут на Глазго Рейнджърс обаче проявява характер. И Рейнджърс преодолява вратата на домакините. Вярно от втория удар, но все пак гол е факт. Класическо изпълнение. Хубаво се изтира преди удара и след това стреля в центъра на вратата. Това би трябвало да е Рикардо Монтоли. Точно така, футболист с номер 18 е втория за отбор от Флоренция. С засилване удар е никакъв шанс за Александър. 2-1 за италианците срещу шотландските съперници. Прав удар, трудно рисково изпълнение, според мен, но не мръдна Нил Александър. Не разбрах какво обсери вратаря на Рейнджърс случай. Поради чакаше удар в центъра на вратата и за това закъсня повече от него. Саша Папач, левият бек на гостите. Ще изневери ли левия по крак удар? Технично изпълнение и равенството е възстановено. 2-2. Рядко изкусно защото при такива ситуации много често се изпълнява. Да помня и Кирина Провалия, но за тях по-нататък сега да не разваляме удоволствието от това, което гледаме с спомени. Фабио Ливерани за домакините. Направи добър матч. На тебе ти е ред да пратиш корнер. Причина и за отстраняването на Кузин за втория му жълт картон. Ще стигне ли тази къса засилка? Удар и Александър спасява. Ай, fuck you, бастардо! Е, това чеках. Привързани кангера на такива късни засилвания. Едно по-дълго придвижване до топката си мисля, че е по-логично, но всеки си има стил на изпълнение на наказателен удар. Фабио Ливерани е длъжника на домакини. Сега всичко може да започне от начало, ако разбира се, шотландците не изпъркат. Вътре! Вътре! Ако не се лъже това, удар и гол. Браво! Дава предимство на Глазго Рейнджърс. Нещата вече са в полза на тима, ръководен от Уолтър Смит. Хладнокръвно изпълнение на Брахим Емдани. Изтира майсторски, Спрей се заблудил относно вярната посока. 3-2. Кристиан Виери.
Аре, братчето ми, няма да оцелиш вратата. Нали си наш човек? Зрители очакват той да не тресне от бялата точка. Комбинация забави се и виждате какъв пропуск на Вией. Какво казах, бе? Какво казах, бе? Да не оцели вратата, букука, бе! Сега, ако шотландците отбележат, те ще бъдат финалисти за купата на Уест. Казах ти, че не му цели вратата, бе, копале. Най-опитните бъркат за пролетката на бутчите. Тя е безпощадна наистина. Тя е ужасна. Вътре! Видим кой, значи много ли е това? Футболист с номер 10. Вътре! Съдбата на Глазгоу Рейнджърс. Национално срещу Себастиан Фрейн. Кой ще бъде вторият финалист удар? И отбора на Глазгоу Рейнджърс ще се изправи срещу Ленинград на 14 май на Сайора в Манчестър. Ето е голямата шотландска радост. С 4-2 при изпълнението на Дусти, Уолтер Смит и компания се триумфират на Артемио Франки. Ролетката на наказателните удари в третия случай, в който Фиорентина трябваше да участва в нея, се оказа пагубна. Мацко, да е по-щастлив от мене днес. Ще ударим един кур по този случай. Ти не ми върви на всичко, което кажа. Който остана верен на своето чувство и не сбърка. И така, уважаеми зрители, 14 май на стадиона в Манчестър един срещу друг ще бъдат отборите на Велик Ленинград и Глазгоу Рейнджърс. От мен Петър Василев, приятна вечер, останете с Саша Антонович, защото винаги той може да ви каже интересни неща. Здравейте от нас, уважаеми зрители. Драмата на стадиона Артемио Франки се така Глазгоу се класира за финал.